Пази се от тази нещастница, която е неспособна да убие дори муха. Защото не сме ангели, ние сме живи хора. Отиде да се срещне с един човек. Да търси помощ от него. Вещицата отиде на оня свят. Ти ще бъдеш съпругът на Рехина Мендоса, аз любовницата, която трябва да се крие. Не говори така, моля те. Възпитана съм по друг начин, не мога да го разбера. Забрави за оня ден. Ела с мен в гримьорната. Сам ли си? Марсела, търсите по телефона. От полиция. Ти си единствената жена, която ме кара да се чувствам толкова добре. Тони. Не, майчице, не. Нова телевизия представя